На 30 май се проведе квалификация с мисия „Превенция на зависимости в училищна среда“. Участие взеха педагогически специалисти от 2 учебни заведения в село Ковачица: Основно училище Свети Кирил и Методий и Професионална гимназия по селско стопанство „Дунавска земя“. Събитието се проведе в рамките на вътрешноинституционалната квалификация с лектор госпожа Елеонора Планинец, психолог в Регионалния център за подкрепа на процеса на приобщаващото образование в град Монтана. В увода на представянето госпожа Планинец обясни причините за нарастващата употреба на вейпове сред учениците, както и какво представляват самите устройства. Тя разгледа задълбочено темата за зависимостите, поставяйки акцент върху 3 основни групи фактори: биологични фактори, въздействието на никотина и другите вещества върху мозъка, особено в подрастваща възраст; социални фактори, влияние на групата, семейната среда и достъпността на веществата; психологически фактори, ниска самооценка, тревожност, депресивни състояния и нуждата от принадлежност. Беше обсъдено и влиянието на наркотичните вещества върху мозъчната дейност, както и дългосрочните психични и физически последици, свързани с употребата им. Специално внимание бе обърнато на ролята на травмата в генерирането на рисково поведение, значението на семейството като защитен или рисков фактор, признаците, по които можем да разпознаем зависимост у ученик. За да бъде темата не само теоретична, но и практическа, бе осъществена работа с терапевтичните карти, персона и карти на страховете. Всеки участник избра персона карта, която резонира с собствените му преживявания, и я съчета с карта на страха, този, който най-силно го засяга в работата с ученици. Обсъдено бе и как личните страхове, като безсилие, отхвърляне, вина или загуба на контрол, могат несъзнателно да влияят на отношенията с учениците и как тези емоционални фактори понякога подтикват и децата към зависимости.